Здрасти, баце. Мога да ми викаш Гацо свинята. Метнак се, баце, като разгонен мачоко куприва. Болката е непоносима. Знаеш как са жърки? А право се преклъцах. Към мислиш тази работа? И аз съм трансфера на сезония. Я що не съм крава, има паса тука, паса на... Какво викаш, нищо ви? Виж я ти какъв е смисъл на моя живот, ма? Към мислиш? Я да ни пиене и некоя сгодна женица, ако фанате това. Така, ама я обичам яко клане. Знаеш какво да ме гнетеш чушката да запръсне, а? Викам, какво гледаш като бебе лампа, бе? Човек къде обича пустинята, бе? И ги разнесох страничния стол. И няма да има посветило нас, бе. Към мислиш ти? В Англия, Жик-так, Към мислите вие, да? Пръво, никво пиене. То ма върнал първи глас. Аз съм си проспал. Добре, и трето, никво водене по жени. Право ще я са прекраша на 10 удара от земята. Абе, тия ми взея най-обо. Я ги скрих топката, бат. Какво ми направи ти, бе? Абе, тия са големи пущеняци от Юнайт. Това са пяници. Това Веско Сифония. Ма това навръзано куче лед не мога да даде, това не знае. Това Цеко Сиринето. А то голем пущеняк. И като му удариха един бот. Не дея се напиднеш като глист на буца. Шаманата примя, бе. Чуеш какво ти кам, бе? Я тука ми пази шансунга, че ми се води, че ще ти юсне една песница. И ми мръньте нещо по телефона ми забавя. Като се запъна, братко, гачи ни виде маки си онашна баландери. Аре, делегация, чао, довиждане, към нощ, приятни за нища. Аре, бега от тука. И ме навика топли закуски и вика, мей, сама не жудука, ще юзда една песница на да. Мали, шамана да прибия, бе, ще юзда една песница на та. Това секс с скубане под мишниците и под фръгане. Ма шефана го изтреса един път да му съвейнат крачулета на го. Кади го си вземе от зеето и му мрънке нека. Завели го гримьората, му плеси два шамара на саме. Да си вземе от зеето, а то кисело и такова юти ти казва това зе. Нема мръдане, дига. Бе, нема мръдане, бе. Юти! Мика мислиш ти, Мани, жената нали е шашала по цялата глава? Стоям сега по терена като шугаво жили из люцерна. Пълен мрак, баце, темница! По терена като шугаво шиле в люцерна. Ало, кой там, бе? Мани, ще ти юзна една песница, бе, Ей, ще ви юзна една песница. Май ще маната привия, бе. Стига свиркахте, бе. Кажи какво сакаш? Викам, бега от тука, бе, пустиняк ще, бе. И на мене като ми падна пертето, като му юснах една глава. Ба играли? Играли са. Играли с Орол ансамбъл Филип Кутев. 65 000 души са дошли да гледат Гацо Бацо. Май довиждане, нека нощ, приятни сънища. Чао. Абе, то Мадрид е на майната си газина, бе. Къде е това, бе? Франкфурт на майн, това верно на майната си газина, бе. Къде е, бе, това? Ма голема звезда ви кам, така де. Към мислите вие? Камери, микрофони, фотоапарати и Сашо Диков. Това са пяници за мен. Те това имам, какво имам по мен? Към мислиш ти, Свирнах му тук и викам, ей! Вика, шия му юста една песница на съдята да ще падне по гръба си. Чуеш какво ти кам, бе? Я тука ми пази шансунга, че ми се води, че ще ти юста една песница. Към мислиш ти, Що не можеш, бе? Ти нещо не отвори ли ми се правиш, бе, Гол и Боше си оди, да знаеш. И ще има вика, мамо, татко, рот ли ми е? Към мислиш тази работа? Я тука, бе. Почнете ли играете мъжните жените? Това са със сухри, бе. Към мислиш ти? Той тия мисли жена и ти с парули. Към мислите вие? Викам ми Бразилия, викам обичам, бе. Тебе ще обичам, виж ги взи бушиняк. Тия навързано куче леп не мога да. Бега и слагай боба, че ще ударя един път. Ма тига рева ще шипна два шамара, ма. Толкова му разме на обувките, не мога ги обуя. Към мислиш? Към мислите вие, да. Той там да вали, аз съм на сушина, бац. Към мислиш ти, Шинчира си де козата ги нема, те да. Към мислиш ти, Аре, делегация, чао, довиждане, към нощ, приятни за нища. Аре, бега от тука.